След като си изпих бирата на живописното пристанище на Ретимно, продължавам моята разходка из Стария град на Ретимно. Красиви малки тесни улички, отрупани с сувенири. Приятно се мушкаш да се шляеш по так. Всичко е толкова живописно, толкова интересно. Хубаво направено. Стига да имаш време и пари за губен. Хубави традиционни ресторанчета, сладоледи. Тук се продават такива ласета. Това е Ретимно, Стария град. Хората седят, пият кафе в джезве. Много места да го правят кафе в джезве, тут турско. Много приятно местенце. Имам достатъчно време до рейса, за да седна да изпия едно хубаво турско кафе.